Пипи дългото чорапче в страната на приятелството. Радиодраматизация от Теодора Ганчева по романа на Астрид Линдгрен. Скъпи приятели, аз съм Пипи дългото чорапче от Швеция и съм доста странно или направо казано чудато. Ще живея съвсем сама в една стара къща, наречена Вила Великула. Нямам нито майка, нито татко, но това ни най-малко не ме тревожи, защото си имам бял кон на пъстри петна и маймунка, наречена господин Нилсон. Освен това, съм богата, имам пълна торба с златни монети. Може да ви се види малко странно и моето облекло. Роклята ми е синя, но синият плат не ми стигна и затова тук-там приших по някое червено парче. Стройните ми и тънки крачета са обути в дълги чорапи. Един кафяв и другия червен. Нося черни обувки, 2 пъти по-големи от стъпалата ми, но въпреки всичко това се надявам, че ще ме отикнете. Ох! Стигнахме! Ето, Вила Великула. За момиче на средна детска възраст най-добре ще бъде да има приличен дом, вместо да кръстосва моретата. Ти как мислиш, господин Нилсон? Нали това е една възхитителна вила и при това самотна като мен? Тя ще бъде нашето тихо пристанище. Отвън ми харесва, но все пак да я видим и отвътре. Чудесно, чудесно! Погледни, господин Нилсон. Виж ти, мое мило конче, тук нищо няма да ни липсва. Тази стая с изглед към морето ще ми бъде спалня. Да, за да мога да наблюдавам кога ще дойде фрегатата Лудетина заедно с татко Ефрим. Ами погледнете косната колко е обширна. Ще побере всички деца, които ще ми станат приятели, а те ще са много. А какви ли игри ще си играят тук? Тази вила като че ли е построена само за игри. Нали, господин Нилсон? Бързо навън и да започваме игрите без да губим време! Добре е слънчевото лято, приятели да е богато и много, много да ги има, че да ми стигнат чак до зима! Хей, момиченце! Ти защо вървиш заднешком? Какво? Защо вървя заднешком ли? Нали живеем в свободна страна? Човек не може ли да върви както си иска? Освен това ще ти кажа, че в Египет всички вървят така и никой не го смята за странно. Че ти откъде знаеш? Да не искаш да кажеш, че си ходила в Египет? Как да не съм ходила в Египет? Запиши си някъде, че съм ходила и то не само там. Обиколила съм цялото земно кълбо. Да, видяла съм много по-особени неща от хора, които да ходят заднешком. Какво бихте казали, например, ако ме видите да ходя по ръце, както правят в Индокитай? Сега вече излъга. Излъгах, да, имаш право. Грозно е да се лъже. Да, много е грозно да се лъже, но понякога забравим това, разбираш ли? Освен това ще ви кажа, че в Конго няма нито един човек, който да говори истината. Да, там по цял ден лъжат. Значи като започнат от сутринта, да продължават до зале слънце. Така че ако някога се случи да излъжа, опитайте се да ми простите и си спомнете, че съм живяла повече време в Белгийско Конго. Но въпреки това, бихме могли да станем приятели, нали? Разбира се. Първо да ви представя господин Нилсон. Той е най-умната маймуна в света. Приятно ни е. Това от тази страна е моят кон. Той още няма име, но пък е много учтив и удобен за всичко.
С него може да се препуска, да се пие кафе в гостната и да се ходи на пазар. Колко сме недосетливи. Ами, че ние самите забравихме да се представим. Как е твоето име, момиченце? Моето име е Пипелота Виктуалия Транспаранта Ментолка Ефраимова, дългото чорапче. Но вие може да ми казвате само Пипи. Така е по-лесно и по-удобно. А вие как се казвате? Аз съм Томи. Това е сестра ми, Аника. Ние живеем в съседната къща. Чудесно! От това по-хубаво не може и да се сънува. Значи, няма да ползваме никакво превозно средство, за да си ходим на гости. Може да скачаме от вашия покрив на моя, когато си поискаме. Ами да, Пипи. Само, че не знам дали мама и татко ще разрешат. За приятелството няма разрешение и забранени покриви, нали? Добре е слънчевото лято, с приятели да е богато и много, много да ги има, че да ми стигнат чак до зима. От Сан Франциско до Гвинея с приятелите си ще пея, от Токио до Сурабая игри различни ще играя, от Ленинград до Барселона ще пуснем шарени балони, ще изсеем смях и лимонада, от Копенхаген до Канада, от Дунава до Мисисипи, са все приятели на Пипи. И тук двама аз намирам, приятели са ми, разбирам. Сега какво ще правим, Пипи? Нямам представа какво ще правите вие, но аз лично не обичам да мързелувам. Работата е там, че съм нещо търсач и затова нямам нито минутка свободно време. Какво каза, че си? Нещо търсач. Какво е това? Ами човек, който търси разни неща. Какво друго би могло да бъде? Светът е пълен с толкова неоткрити неща и нали трябва някой да ги търси, да ги намери. Именно това правят нещотърсачите. Разбрахте ли ме най-после? Какви са тези неща? Има на земята неоткрити разни ценни работи, които все очакват някой да ги срещне и да им покаже, че са нещо. Нещо! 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 Нещо много хубаво и славно. Търси си го толкова отдавна и сега за първи път откривам колко е полезно и красиво. Тръгвайте след мен, нещо търсачи, потърсете, не жалете сили. Важно е, че ние сме го открили, щом намери някой нещо, значи ние сме добри нещо търсачи. Такова нещо, значи не ми се беше случвало. Каква находка, каква находка, каква находка. Но това е само една ръждясала стара консервна кутия. За какво ще ти послужи? За много неща. Първо, в нея могат да се слагат сладкиши. И тогава ще стане чудесна кутия с сладкиши. Второ, в нея може да не се слагат сладкиши. И тогава пък ще бъде кутия без сладкиши. Вярно, няма да е толкова чудесна, но все пак върши работа. Човек може да нахлупи на главата си и да си представи, че е полунов. Ето така. Гледайте ме добре. Видяхте ли? Ако не бях сложила кутията на главата си, щях да падна по лице и да си разбия носа. Вярно, така е. Но ако не беше я нахлупила, нямаше да се спънеш на тълта. Може да е така, но ако искате да знаете, в Индостан хората ходят само с такива консервени кутии на главата и никак не се чувстват зле. Ела, сега ще те науча себе, ела тука! Хей, момчета, удрите!
И то така, че да не пусне вече да се мярка на тази улица. Вие малкият добър Ниле, как мога да бъде толкова лоши? Това пак е оня проклет Бенкт. Той вечно се бие и довел още 5 срещу един. Подлец такъв. Ей, да не сте намислили да правите малкия Вили на пюре. Как го нападате 5 наведнъж. Чуйте! Я не се бъркай да не пострадаш. Ти пък. Момчета! Пуснете Виле и елате да видите какво момиче. Ама че момиче! Такава коса виждали ли сте? Същински пожар! Опари ме! А обувката? Ще ми дадеш ли едната назаем? Много ми се гребе, а нямам лодка. Не бих казала, че се отнасяш учтиво с дамите и за това мисля, че трябва да стоиш по-далече от мен, докато се научиш да се държиш възпитано. Макар че моята вродена скромност не ми позволява да се хваля, аз все пак на теб мога да ти кажа, че освен всичко друго, съм най-силното момиче в света. И ако искам, даже мога да нося всички деца на раменете си, но с теб и другарите ти по болници ще постъпя малко по-другояче. Погледнай какво прави Пипи. Метна Бенк на най-високия клон на призора. А втория побойник запрати на съседния клон. А третото момче стовари върху портата на близката вила. А четвъртият захвърли цветната лега на една градина. Последният побойник тя натика в една количка за извозване на... Драгливци! Драгливци! Нахвърлихте се 5 срещу 1. Това е подло. Блъскате едно малко беззащитно момиче, каквото съм аз. Колко е грозно. Томи? Да. Аника, хайде да си вървим. Ти, Вили, ми се обади. Ако някой пак посмее да те нападне или да се опита да те бие, а ти, драги Бент, ако имаш да ми кажеш още нещо за косата или за обувките, можеш да побързаш. Използвай случая, докато не съм си отишла, или може би искаш да се видим пак. Да. И дървета има. Тук може да се играе на всичко. Ти съвсем самичка ли живееш? Ами, нали господин Нилсън? И конят също живее тук. Да, но аз питам дали имаш мама и татко. Не, тук нямам. Плазети, можеш да правиш каквото си искаш. Тъкмо това и правя. Но разбираш ли колко несправедливост има по света? Аз намерих едно хубаво нещо. Кутия за сладкиш. А вие си нямате нищо. Трябва още малко да потърсите, като ти ставате истински нещо търсачи. Томи! Да. Я надникни в онова старо дърво. Такива стари дървета са най-доброто нещо за нещо търсачите. Ей, погледнете какво чудесно тефтерче намерих. Изкожена подвърдия дори и със сребърен молив. Чудна работа. Видя ли? Няма нищо по-хубаво от това да бъдеш нещо търсач. Да. Просто да се чудиш, че с тази работа не се занимават повече хора. Стават държавници, дърводелци, бущари, комуничистачи, какви ли не. А нещо търсачи не стават. Чудно, нали? Да. Това е много полезна професия.
Ами ти, Аника, ела тук, ела, Аника, защо не бръкнеш? Ей, там, в оня стар пън. В старите пънове винаги се намира по нещо. Бебе, Тони, погледнете какво намери. Какво? Красива гърница от червени корали. Просто да не повярваш, че може да бъде в такъв стар пън. Не мога да разбера защо се очудваш толкова, Аника. Огъдница от корали е нещо, което един опитен нещо търсач като тебе може да намерим. Пипи, кажи, защо всъщност ходиш с такива големи обувки? Ами, за да мога да мърдам пръстите на краката си, дори когато спя. Аз винаги спя с крака върху възглавницата и с глава така под одеялото. Така ли? Да, така спят в Гватемала. И това е единствения правилен начин да се спи добре. В Аржентина! Такива училища като в Аржентина! Ама там изобщо нямат смятане! И когато някое дете знае колко прави 7 и 5, наказват го цял ден да стои в ъгъла. Ако е било толкова глупаво да каже това на учителката си. Четене имате единствено в петък. И то само ако намерят книги, които да четат. Но никога не намират. Добре да, ами, тогава какво правят в училище? Ядат бомбони. Една дълга тръба свързва бомбонената фабрика с класната стая и оттам непрекъснато извират бомбони и децата едва смогват да ги изядат. Ами, учителката какво прави? Сваля хартийката от бомбоните, глупачи. Да мислиш, че децата правят това? Не, съвсем не. Те дори не ходят лично на училище, а пращат кого? Кого? Братята си. Колко хубаво е да се живее там, нали, Аника? Изобщо е хубаво да се живее, когато имаш добри приятели и когато... Днес майче ми върви. След плодов крем и сладкиши най-много обичам полицай. Ти ли си момичето, което се е настанило във вила Вилекула? Напротив, аз съм една мъничка лелка, която живее на 3-ти етаж на другия край на града. Не бъди нахална. Нямам време за шеги. Ние сме много сериозни полицаи. Добре знаем кое аз и къде живееш. Неуместно е дете на твоята възраст да живее само в тази вила. Нали, като всички деца трябва да имаш някого, който да те поучава? Като всички деца трябва да ходиш на училище и да учиш таблицата за умножение? Добрите хора от града вече са се погрижили и са ти уредили място в дома за деца. Хайде, вземи си багажа и ние ще те заведем там. Че аз имам място в детски дом. Така ли? Уредили се вече. Къде е този дом? Тук. Аз съм дете, това е моят дом и следователно е детски дом. В него има достатъчно много място за мен. Мило дете, не можеш ли да разбереш? Ти трябва да идеш в истински дом за деца, където ще се грижат за тебе. Може ли човек да заведе кон в този ваш дом? Не, разбира се, не. Така си и мислих. А маймуна? Ами, как може? Тогава търсете си другаде деца за вашия детски дом. Аз там няма да ида. Ти разбираш ли, че трябва да ходиш на училище? Аз защо трябва да ходя на училище? Как защо? За да научиш най-различни неща, естествено. Какви неща? Най-различни. Цял куп полезни неща, като например таблицата за умножение. 9 години съм се оправила без никакви таблици за уморение. Така ще карам и занапред. Помисли си обаче колко тежко ще ти бъде, ако останеш неука. Нали когато пораснеш,
Някой може да те попита коя е столицата на Португалия и няма да знаеш какво да му отговори. Как да не зная какво да му отговоря? Ей, така ще му отговоря. Ей така. Щом толкова ти се е прискал да знаеш коя е столицата на Португалия, съветвам те да напишеш едно писмо до Португалия и да попиташ. Няма да ти е мъчно, че ти самата не знаеш това. Твърде възможно. Понякога нощем, когато съм будна, ще се чудя и Мая. Как ли се казваше столицата на Португалия? Не, в края на кращата човек не може вечно да се забавлява. Между другото, била съм в Лисабон с баща си. Това дете се подиграва с нас. Слушай, момиченце, нямаме повече време да се разправяме с тебе. Или тръгвай, или... Хвани за другата ръка. Така бъде била работата. Добре тогава, добре. Потигаш! Хванете ме! Колко е весело да играеш на колени с полицаи, нали? И колко мило от ваша страна е, че дойдохте. Наистина, днес много ми върви. Ти ганиш! Момиченце, почакай, моля те. Чуй какво ще ти кажем, момиченце. Много добре. Можете да ми кажете всичко, каквото си искате. Ако обичате, заповядайте горе на покрива. Днес посрещам скъпите си гости на Комина. Не бойте се, няма нищо страшно. Само е малко високо, ама иначе е много весело. Почакай, само да те пипнем веднъж. Ще те стане още по-весело. Сега ще ти дадем да разбереш ужасно дете. Държи от тая страна. Ще съжаляваш, че си позволила да разиграваш такива добри полицаи като нас. Така ли било? В такъв случай и аз нямам повече време за игра с вас, макар че беше много весело, но и вие не разбирате от добро настроение. Хайде сега, през оградата и вън. 1, 2, 3! С Богом, господа полицаи! И можете да разкажете на добрите чичковци и лелички от града какво сте правили на покрива на вила Великула. Може би ще разберат, че най-добре е да оставят Пипи дългото чорапче да си живее както си иска и да урежда работите си сама, тъй както тя може да прави това най-добре. Приятели! Ако знаете само какво открих, аз и никой друг. Какво си открила, Пипи? Сигурно е интересно. Една нова дума. Съвсем нова новеничка дума. Изключително хубава дума. Най-хубавата дума, която съм чувала до сега. Кажи я де. Спунк. Пунк. Какво значи това? Да знаех. Ведно съм сигурна, че това не значи прахосмукачка. Но щом ти не знаеш какво означава това, от нея няма никаква полза. Именно това ме ядосва. Помислете само какви странни думи измислят хората. Корито. Тапа. Връв. И такива едни, дето никой не може да ги проумее. Изобщо ни минава през ума да измислят действително хубава дума, като спунк, например. Какво щастие, че ми хрумна, нали? Сигурно ще успея да разбера какво означава. Така, сега как мислите, дали няма да може да се купи от някъде? Хайде да проверим. Спунк. Звучи ми
Звучи ми като нещо скъпо. Да, скъпо. Ще трябва да взема повече парички. Почакайте сега да пренеса коня от терасата долу и тръгваме. Леля, колко си скътела! Значи, работата не търпи отлагане. Хайде, сядайте на коня и да тръгваме. Господин Елсон, готови сме! Ди! На какво ли спом прилича? Хляб с маслото ли обича? Жълтия или е сив, сладък или горчив? Спом където да се крие, пак ще го открием ние. Някъде около нас чувам неговия глас. Спум! Хей, Спум! Къде си? Спум! Ей, Спум! Къде си? Хей, Пипи, къде си тръгнала? Да, къде? Отивам да си купя спунк. Хубаво нещо е. И още как вълшебно, поне така звучи. Може ли ние да дойдем с теб? Ами разбира се, че може. Ще бъде още по-весело. Спун, къде си? Обади се, ако си наблизо. Моля ти се, Спун. Какво? Може би в сладкарницата има спунк? Да проверим. Искам една кесия спунк, но да хруска. Спунк ли? Мисля, че нямаме. О, трябва да има го във всички добре снабдени магазини. Моят магазин е един от най-добре снабдените в града, но точно днес свършихме това, което търсих. Ама нима вчера го имахте? Ох, много ви моля, опишете ми как изглежда. Никога в живота си не съм виждала спунк. Не е ли на червени черти? Не зная какво е това. Ние във всеки случай го нямаме. Тогава, моля ви, бъдете любезна. Ето ви една златна паричка. Претеглете ми 2 пъти по 18 кг бомбони. Искаш да кажеш 18 бомбона ли? Искам да кажа това, което казах. И то точно 2 пъти по 18 кг бомбони. А ако след това поискам 60 захарни пръчици и 72 пакета дъвка, не вярвам, че общо взето са много повече от 103-те шоколадови пури, които ми трябват за днес. Ако тук има някое дете, което не обича бомбони, нека излезе една крачка напред. Чудна работа! Добре, никой не помръдва. Има ли някое дете, което да обича бомбони? Значи всички. Томи! Аника! Отваряйте кесите! Ура! Да, а сега напред към следващия магазин! Погледнете в магазина какви хубави неща имало в него. Влакчета, автомобили, красиви кукли, плетени кученца и слончета. Уловни войници, скачащи палячовци, какво ли не. Не мога да си представя, че в магазин, в който има толкова много чудни неща, няма да има спунк. Едно такова мъничко, симпатичничко и сладичко спункче. Най-добре е да попитам. Какво обичате, моля? Ще обичаме от всичко по-малко. Страшно ми липсват, например, там тези палячовци и гърмящи пистолети. Можете да ми дадете и няколко кутийки с купчета, 10 локомотива и кукли с руси кадрици за всички момиченца. Няма да е зле да вземем и няколко въздушни пушки, за да стреляме за разнообразие. Пу! Аника, за теб тази кукла с големи букли. Тя дори казва мама. Пипи, благодаря ти. Томи!